Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Монстъра и днес играем Карис мод Проп Хънт. Иначе казано, криеница. Охо, тук видях някой в магазина да мърда. Умри! Така! О, човек, колко сладки костенуричици има плюшени. Има и шапка, моля да си взема? Да си я сложа на главата, хайде. Ох, не. Дам ти жокер много далеч от мен си. Много полезен жокер ми даде. Ти ли са излезе от? Чакай, да, аз излязох, ти виждаш ли ме? Аха. Виждаш ме. Значи си отвън. Аха. Чакай, то с какво прави там? Убих го! What? Не! А! Ти ли си това? Ела тука. Шит, къде отиде? Умри! Бегай! Как оцеля, бе? Чао! Аха. Само и чао не си. Ей, сега ще взям. Къде отиде ти малък термит такъв? Човек, ти изчезна в дън земя. Не, врата! Айде с Богом. Аз се чудех какво ме спираше да вървя, бе, човек. О, спечелихме, много сме добри. Да, аз те вдигах. Какво да се превърна сега? Къде го намери той кенче? Майна. Ох, тука са парите. Не искам пари, съжалявам много. Охо, я вижте къде ще вляза. Ето насам. Кенчето отвънка при басейна, при букулците. Мисля, че можеш да станеш риба, но... Риба? Не знам. Аз се пробвах, не станах. Оу, шит, аз се заклещих, чакай. Такова не мога... Не, заклещен съм. Спокойно, аз ще убия. Освободих се! Най-накрая! Така. Оу, шит. Тук има човек. Местници. Не, старах на нещо много тъпо, опа! Значи не си при мене. В момента се пека на един котлон. Охо. Мале! Не. А, чакайте, че... Не! Къде ще бия, дое? Окей. Така, нека затворим тази врата и нека тръгна нагоре. Ето така. Охо, значи си в тази къща. Оу, фак. Реси, че каза, че тръгна нагоре. Издадох се. Някой влезе в къщата. Кой ли е? Не знам. Не, бягай! Бързо! Бягай. О, човек, колко съм добър! Какво търсиш, бе? Какво търсиш ти? Къде обикараш? Къде слизаш надолу, а? Значи се нагоре и скочи от тавана, нали? Не съм скочил от къв таван, лад. Къде изчезна? Айде върни се на втория етаж. А, какво подскачаш, а? Къде се въртиш, бе? Махи се, слиза от масите, къде се качваш? А, по стълбата? Там няма да намериш никой. Освен теб. Само и мен няма да намериш. Ако не си праскова на някоя от тия касетки, не знам. Не знам. Тайна майна. Си избяга отдавна. Виждаш ме, какво прав в момента? Не знам. Не знаеш, значи си слязва и си избяга. А, тук още слезе по стълбите. Ох. А, блъскаш се в буренцата, а? А може един приятел дойде тука да ти помага, защото си много слаб. 4, 3, 2, 1, аз съм бог! Аз съм бог! Оооо, да! Вече съм извън сградата. Сори, мотори, избягах. Имам 100% си стана на праскова. Не! Аз идвам за теб. Нема да ме намериш. Къде си? Тайна майна. Я да видим. Айде, може би съм в сградата, в която ти беше. Какво, да дойда в сградата, където аз бях? Да, може би. На вторият етаж ли си?
Някакъв се качи горе. Някакъв подскача като лотист. Къде избяга монстърче? Ох, шит! Не мога да гръмна. Ето те! Умри! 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 Не! Умри! Ето така! Не, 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 не! Няма да се измъкнеш! Как ми затвори мазно! Отвори се бе! Къде отиде? Виж мен, нали знаеш? Това беше другата фраза. Ето го! Ето го! Стой, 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 стой! Къде, къде, къде? Айде бе! Оу! А! Това беше наистина друга праскова! Ох, аз останах на 25 кръв обаче. Вече не мога да стрелям. Нали знаеш, че можеш да ги дигаш със сейф? За да виждали скоро. Да, обаче ако случайно оцеля друг предмет, ще умра. Я да видим какво има тук. Уоу! Какво е това нещо бе, човек? Кое? Еха, има някакво червено. А, знай кое е при червеното. А, а, къде си? Ей, видяхте! Стой, ето го, ето го! Умираш. Оцели! Ооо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 о Мисля, че не ме видя. Пръснах ли те, ей? Та камера не се виждаше, някъде гледаш. Така... А, спечелихме отново. Е, много сме добри. Мен ме пусна в любимата ми къщичка, където бях преди малко. И сега... ще стана нещо още по-мъничко дори, ако мога. Ако смей само пак да си праскова. Аз не бях праскова преди. Как бе, имаше някаква праскова, дето избяга и я поселях нея. Аз бях бира и в момента също съм бира. Ти с тази бира ще ме погодиш. Ще дойдеш ли да си пинеш от мен? Разбира се. Ха-ха-ха. Айде, чакам те. Да си тук. Ахо, видяхте, видяхте, видяхте. Ако това си ти де. Видял си ме. Аз не съм видял никой. Защо не мога да вляза в това? Лена, ако можех. Мале, имам супер идея. Само този човек да се разкара и ще я направя. Че така не съм спокоен. Тук има... О, вече са двама. Леле! Тиквеник! О, шит. Добре, Не, не може! Стреля! Не, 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 мен, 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 двама, двама, трима, много са! Оооо, не, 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 това не ми харесва, това не ми харесва. Ау, ау, не, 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 отселен съм, отселен съм. Ох, ох. Леле, как боли. Леле, много боли, много, ох. Убиха ме. Къде си бе, човек? Бягам. Ти хубаво бягаш, ама аз не те... Ето те! Стой тука! Ще умреш! Къде отиде бе, мръсна мандаринке? Някой се хвърли тук? Набих си денич, не. Умри! Ти ли си това? Оу, не! Някакъв твинкъл! Не, някакъв ме гони! Остави ме, пич! Това ми метна! Ха-ха-ха-ха-ха! Мъртъв монстър! О! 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 Ела тука! Ела! Къде си? Къде си? Няма да си измъкнеш! Няма, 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 няма! Стой! Стой, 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 стой! Дребно! Малко! Оле-ле, как си стрелях! Ела бе! Умри! Оу, да! Убий го! Вързия, вързия! Човек, имам 6 убийства и съм на първо място! Вързия! Всичко е скил, моето момче. 100%. Тук се бях стъпнал аз, така се. О, спечелихме! Разбира се. Бах ти опи отбора имаш. Как те керят, как те керят. Да бе, да, аз ги керя тях. О, не! Аз съм в магазина, само че не искам тук. Отивам си в моята къщичка и се превръщам на... ето това нещо. На бутилка. След което се качвам нагоре и... хайде, моля ти се. Хайде! О, да! Получи се, само че не знам колко се виждам и това е лошо. Седя си аз тук мирничко и не забелязвам абсолютно никой. Добре, хора, в този рунд правим предизвикателство без да се мърдаме. Без да мърдаш?
Да. Този рунд няма да мръдна и да видя дали ще успея да спечеля. То вестник, какво прави тук? Ау! Ама аз не те виждах! Ааа, това е кофти! Шит! То вестник си спомням, че го нямаше преди там. И я подскача на едно място. Подскачам и се движа едновременно. Виждам те, назад. Обърни се назад. Да. Натам. О, да, брат, какво е това голямото, бе? Бой! Той е странно колите. Насам, насам, още, още, още. Още. Айде са търси. Какво да търся, бе? Мен? Около теб съм. От тази страна на пътя или от другата? Уф, много жокерещи станат. От другата си. Ей, сега те спипахме. Сега си върху бялата количка. Подскачаш. Какво правиш там? Няма ме видиш. Мога ли да убия тая рибка за вечеря? Не. А, това не си, това не си ли ти, бе? Ау, хубаво, виждам се сега. Излязох от басейна. Да, виждам те. Не ли е бялата кола? Майк! Бях под една от колите, Кенче. Само с бомби ме убиват. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!